Здравейте! Сега ще ви покажа как се получава вакуум, което означава отсъствието на едно вещество в определен обем от пространството. За опита са ни нужни памук, плитък съд, в който сипваме вода, и буркан с широко гърло и запалка. Запалваме памука. И поставяме във водата. Захлупваме с буркана и виждаме, че буркана засмуква водата и така се получава вакуум. Ето.